из земята, цяла група от приятели, бандата позната. Тая карицицата, змията и пчелите, шерава и тигъра, маймуните сърдити, вият дракон. Не се успее да се справи, с опашката си спусва, много май ще го забави. Долината ще опаши, кой защитник намира, медитирал дълбоко, а е скочил на мига. И Ян, много техники учи, маймун способ постига стил. Ян, победи! Изкуството да виждаш тъмното. Но времето е толкова хубаво, учителю. Защо не тренираме навън? Не всички битки се водят между закутка и обяд, млади ученико. Толкова е тъмно. Как ще се бия? Учителю, как? Техниката се нарича рицар на зрението. Тя помага на справедливия да вижда в тъмната нощ. Но аз съм много справедлив. Да го направим. Първо, трябва да освободиш ума си от всички мисли. Учителю, не мога да тренирам повече. Зайо, когато искаш да потиваш, столът за глава си е свободен за теб. Още колко ще се упражняваме, учителюско? Колкото е нужно, начинаеш, мой синко. Аз съм готов. Тогава, затвори очи и запълни празната си глава, твоята вътрешна светлина. Сега! Та-да! Чакате още работа. Да не би ти да си новият пазач? Супер! Обожавам тази работа! Мечтай си, Треве. Тази длъжност не е за всеки. Трябва да бъде силен, уверен и смел. Една дума. Но през нощта е много тъмно. Да не би да използваш техниката рицар на зрението. Рицар на зрението? Добре го каза, Мириситко. Но какво му е? Това е номер, използван от онези, които не могат да засилят такивата си. А ти как видиш през неща, като си толкова умен? Ям моркови от години. Моята техника е по-добра от твоите морковени очи по всяко време на нощта. Докажи го. Ще остана тук след да пазя и ще видим кой ви запомва. Защото вие, малудици, продължавате да се проваляте във всяка задача, която ви дам. Аз изобретих нещо, което да ви помогне да сте толкова некадърни всичко, което се захванете. Не се отдръпвайте, това е миризмата на победата. А вероятно и на развалена риба, ще обясня. Вървейки към дракона, намерих подводно растение, което се храни от тъмнината. Атлетична. Трябва да сте гении като мен, за да разберете научното обяснение, но когато се роди през нощта, фузионът, направен от това таинствено растение, ви прави по-тъмни от самата нощ. Също така ще направи кожата ви по-гладка и ще ви подмлади. Тази вечер ще предприемате нападение. Ще ви бъде особено лесно, защото напосне онзи глупак Зайо. От достоверен източник знаем, че той винаги заспива в последната част от дежурството си. И тогава ние ще нападнем. Но избягвайте слънчевата светлина. Може да останеш да пазиш мен, но трябва да знаеш една малка подробност. Тази нощ е нощта на господар Петло. Не прозвуча толкова страшно. Очевидно си много малък, за да знаеш. Нека да ти обясня. Преди безброй много години, още преди да сме съществували, когато драконът и панда все още са били приятели, могъщият и воинствен господар Петло предизвикал дракона на битка. Панда се опитал да го спре. И се сбили! Господар Петло надбил панда със своето отекващо кукуригане. Господар Петло штурмувал планината на дракона.
И от тогава никой не е чувал за него. Докато господар Петлю не се появи отново на земята. Ама гледай къде вървиш, тигър! От какво толкова си се оплачил? От призрака на господар Петлю, ами ти? От древния воден тигър! Какво е воден тигър? През деня бях на езерцето. Леле, тигър, ти си много по-смел, отколкото разправя. Защо казваш това, Зайо? Ами, пиеш си така спокойно на езерцето, когато пред теб е водният тигър, готов да нападне. О! Тук намирисва. И този път не съм аз. Пазя тази книга, за да ви подсказвам какво трябва да се страхувам по всяко време. Пазите! Благодаря. Извинявай, Енциклопедия на страшните неща. тук не пише абсолютно нищо за воден тигър. Няма нищо и за господар Петров. Май Зайо ни е измамил. Какво ще правим сега? Учителят сам да казва. Когато лекарът е болен, дай му да опита от собственото му лекарство. Какво ще кажеш? Страшно ли е? Не, не да се. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Дай он на пост. Се шури. Дръжте, глупаво стайче. Не бива да заспиваш. Нищо, че тази купчина мъх прилича на мека пухкава възглавница. И тази купчина листа прилича на одеяло. А онзи камък прилича на господин Гушко. На моето меко оплюшено мече, с което спя. Няма ли да е по-добре да се кача на раменете ти? Той точно това ще предположи. Чакай, няма никакъв смисъл. По-добре е да се разменим. Какво ли то? Ще ми продължа на заешките награди. Какво беше това? Покажи се! Не ме е страх! Какво искаш от мен? Ясно. Това беше незаменимо. Чакай да разкажа на всички утре. Кой го направи? Господар Петро, се е съюзил с водния тигър. Успокой се, това е невъзможно. Трябва да има разумно. Добре, да разберем какво. Ти разбери какво е. Току-що се сетих, че в курлата ми не пече кекс. Маймуни? По-добре от призрак Петлю. Не се получава. Ще използвам рисър на зрението. Не мисли за нищо. Тихо! Трябва да намеря вътрешен покой. Моля ви, тихо! Ку-ку, маймунки! Аз съм велик! Кукс, онзи, който се смята за велик, няма вътрешна светлина. Трябва да опитам пак.
Какво? Морски маймуни! Ей, маймуни! Пазете се от водните тигри! Аз ще стана герой! Сам спасих долината! Въпреки, че гората гъмжеше от пойки вампири и бръмбари чудовища, аз ги надвих и спасих всички нас. Изобщо не е вярно! Аз и тигър те оплашихме, а после се пич невидими маймуни нинджи и използвах рицар на зрението и... Някой от вас може ли да докаже историята си? Къде е тигър? Той беше ей там. Чакайте, къде отиде? Двамата са пълни сури. Призраците не се изкуват! Предпочитам да не повярват и на двамата, отколкото да повярват на теб. Учителю, истина е. И след маймуните. Използвах техниката и победих. До някъде. Но никой не ми вярва. Единствено ти си видял победата си. Две възможности. Да вярваш на онези, които не са я видели, или да повярваш на себе си. На кого вярваш? Ами, на себе си. Значи си учил добре. Бъди горд, но не се мисли за велик. Онзи, който го прави, няма бъдещна светлина. Каза, подценям. Така ли? А? Бързо. Филмът е обработен.